Казвам се Павел Пенчев, позицията ми в компанията е прокурист, роден съм в град Русе. Денят на менеджера е като деня на всеки един в Еконт Експрес, изпълнен с работа, изпълнен с приятни емоции, срещи с хора, клиенти и разбира се, добри резултати в края на деня. Аз работя в Еконт Експрес преди да има Еконт Експрес. Започнах работа с Николай в началото в компанията Екон Транс, която е основателя на Еконт Експрес, и през 2000-та година той, аз и двамата започнахме Еконт Експрес. Така че работя в Еконт Експрес 15 години. Нещата се учат само по един начин в живота, с практика. Опитваш различни неща, оценяваш кое е добро, кое не е добро, кое ти пасва, кое дава резултат, кое дава полза на другите и го правиш по-често. Това, което не е добро, не го правиш. Да, имам очакване за един приятен ден. Днес маршрутът ми е маршрут на куриера в район Дружба и Чародейка. Това са жилищни квартали на Русе, където основно са физически лица и по-малко фирми. Първата им реакция е любопитство, да разберат какво има и откъде има. Макар че повечето знаят какво чакат и от кого чакат, но въпреки това очакват и приятни изненади. След като разберат това, вече ги интересува основно пратката и куриера минава на втори план. Това, че трябва да си разпишат за получаването или да платят нещо, е малко досадно за тях. Предпочитат да вземат пратката и... Много приятен и изпълнен с положителни емоции. Изненадаха ме две неща. Първо, нямах дребни да връщам на клиентите и се наложи в първата будка да разменя. Не бях подготвен за това. И второто, което ми беше особено приятно, е отношението на клиентите и готовността им да помогнат, когато виждат, че си нов куриер и ще бъдеш за първи път ги обслужваш. Веднага ти помагат с адреси, с листчета и са готови по всякакъв начин да съдействат, което е особено приятно, защото явно клиентите са много благоразположени към нас. Най-трудното на това, което ми се случи днес, е да бъдеш нов в зона, която не познаваш. Така че винаги това, което е най-трудно, е нещото, което го правиш за първи път. Убеден съм, че след 2 дена работа в тази зона с тези клиенти ще бъдем повече от приятели при първа възможност, когато другите ми ангажименти позволят отново да отделя един ден за това.